Добро утро, здравей България! В тази част на студиото сме с Анастасия Стойчева, специалист. На тема време ще си говорим с, от Българската академия на науките, метеоролог. А при Ани Госта пък ще ни говори за това, което става. Доцент доктор Владимир Русимов, травматолог в ВМА, какво става с тялото при минус 20, как да се предпазим, не просто хронично болните и хората с сърдечни проблеми да ще страдат през този и следващите дни, но всъщност да разберем кога започва страданието, ако ще го определим като такова от прогнозата. Още веднъж добре дошли, разбрах от колегите при последното ви гостуване, до часове сте познали кога ще завали, как ще завали. Сега очакваме направо до минути да кажете за големия минус. Минус 20 наистина ли ще бъде, госпожо Стойчева? Добро утро. Да, тази сутрин все още няма да има минус 20, поне в равнината част от страната. Но ето това е картата на топлинния комфорт. Тя се прави от учени при нас в Националния институт по метеорология и хидрология. И синият цвят отговаря на чувство... Дискомфорт направо. Да, дискомфорт. Минус 10, минус 18 градуса. А във високата част на планината доста по-ниски температури. Разбира се, това не са най-ниските температури, които се случват в България. Ето, следващите дни очакваме затопляне, така че този дискомфорт се премества малко към положителната част. А това за днес ли или за... Предишното беше за вчера, т.е. доста студено. Това е 18-ти, но по обяд забележете. Сутрин температурите са най-ниски, разбира се, в нощните часове, особено когато се изясни, вятъра стихне, утре сутринта очакваме температури до минус 20 градуса. Минус 20? Минус 20? Да. Да, да. Къде? Може ли да се прогнозира? Общо взето в типичните за това места, котловинните полета, в Предбалкана, в Кнежа, в Трън. В Трън 42-а година най-ниската температура в нашата страна, минус 38 градуса и 30. Сега сме много далече от тези температури. Останали ли са жители от тогава насам? Минус 38? Мисля, че да, все пак. Дики, само да се намеся, помни преди 4 или 5 зими, отразявахме едно изключително рекордно ниска температура в Кнежа. Помня, минус 30 градуса. Да. Очакват ли се такива рекорди, макар че разбирам рекорда от 42-а в Трън, минус 38? Сега при тази обстановка започва затопляне, така че не се очакват такива ниски температури, но в края на седмицата, за съжаление, или пък за радост, зимата е нормално да е студено. Отново ще има застудяване от север-северо-исток страната, нова порция студен въздух. Смея да кажа, че тя ще е и малко по-сериозна, най-малкото и заради това, че вече заварва доста студен въздух. По-сериозно от това, което е утре, от това сериозното утре, което предстои. Тоест, възможно да има още по-съществено застудяване. По-ниска температура. Под формата на шега, но все пак през лятото, като съобщавате много високи температури, знаем, че това е на сянка. Да. Това на сянка ли е? Има ли през зимата някакво значение? Всъщност целогодишно измерванията се правят по един и същи начин в метеорологичната клетка, т.е. термометрите са защитени от слънцето през лятото, от вятъра също, за да може да се прави оценка на това колко е студено, колко е топло. Наистина измерванията се правят по един и същи начин във всички метеорологични служби по света по едно и също време. Все на сянка. Все на сянка. И зимата. Кога през деднощието ще тези най-ниски температури, казвате, на места в котловините? Посочихте Кнежа за пример. Да дадем още примери за утрешния ден. Трън също, така. В Софийско също ще е ниска температурата, под минус 10, минус 12 градуса, заради ясното време. Към колко часа е най-ниска температура? Най-ниските температури се постигат сутрин около изгрева на слънцето, малко преди да изгрее слънцето. Тогава изтиването на земната повърхност е най-голяма, т.е. топлинното излъчване на Земята към космоса. Не много време е минало от залез слънце. Не само това, но просто освен, че в края на периода, в който е нямало слънчево греене, все пак в сутрешните часове, когато е ясно и тихо, се постигат тези най-ниски температури. Да не пропуснем нещо важно, свързано с по-дългосрочна прогноза. Докъде може да кажем, че ще стигне зимата? Ето, аз съм ви извадила едни температурни карти. Това са ни индекси на студа, който ни очаква до 28 януари. Това е от 18 до 28 януари. Ние сме с отрицателен с отрицателна тенденция на температурите. Тоест, климатично температурите ще са по-ниски от обичайните за нашата страна. Както забелязвате, в този период от 10 дни. Да, средно за този период от 10 дни температурите ще са по-ниски. Това не означава, че няма да има дни с малко по-високи температури. А кажете за това повторно захлаждане след утре. Утре, казвате, ще бъде
по-висока температура от това, което ни очаква в края на седмицата. Какво ни очаква в края на седмицата? Всъщност застудяването настъпи в тила на този средиземноморски циклон, който вече се изнесе, но когато се изясни следващите дни, днес, утре, в районите, където е ясно и тихо, тогава настъпват най-ниските температури. Така или иначе, студа вече е обхванал Балканския полуостров. Ето... Първо студ, после кучи студ. Ами да, още веднъж. Това е минус 50, защо ви е тук? Това е климатичния... Ами не, в нашите райони минус 50, както казах, няма минус 38, но това е климата на Европа. Исках да покажа, че всъщност най-студеното място в този период от 18 до 28 е Балканския полуостров. Друга важна карта? И източното Средиземноморие. Между другото, това е сравнително нетипично за източното Средиземноморие, макар че при такива нахлувания от северозапад, след това по ултраполярната ос от северо-исток, на Балканите се настанява трайно. Вярвате ли, може би към финал да вървим, вярвате ли в глобалното затопляне, факт ли е то, научния ви прочит, или имаме пък промяна на климата такава, че имаме по-тежки зими и големи наводнения в Европа? Честно казано, ако отворите архивите, ще намерите винаги обстановки, които са подобни на тази. Януари месец е характерен с това да има затопляния в предната част на такива средиземноморски циклони, а в тила им да настава студ, който временно си мислим, че е кучи студ или нещо такова. Вие лично как се справяте с студа? Като го прогнозираме правилно, Националния институт по метеорология и хидрология държи на точните прогнози. Добре. Много ви благодаря. Лека работа ви желая и да не ползвате това ни лавото. Какъв рекорд се очаква при повторното захлаждане след утре? В края на тази 10-дневка до 28 януари. Рекордни неща толкова отрано не се прогнозират, но не очаквам да достигнем тези минус 38 градуса. Около минус 20 само. Очаквах, те ще да е лош. Много ви благодаря. Лека работа ви желая. Лека работа.